И така, твой ден продължава. Харесах си едно заглавие, уважаеми зрители, с което да анонсирам предстоящата тема в предаването. Заглавието на колегите от медия по сладко отмъщение, двоеточие, Народното събрание забрани на Асен Василев да харчи пари от бюджета. Продължаваме промяната Демократична България, пък ще сезират Конституционния съд. Мои гости по темата са професор Гарабет Минасян и Любомир Дацов. Здравейте и добре дошли. Хора, експерти, финансисти, на които разчитаме в подобни ситуации, когато искаме да си изясним какво точно значи едно или друго нещо. В случая говорим за една забрана да се харчат пари от бюджета. Обаче толкова буквално ли на практика в действителност са нещата? Или имаме едно ограничение за конкретни средства от бюджета и така да разсъждаваме? Ами, според мен въпрос е принципен. Принципен от гледна точка... има ли пълномощия Народното събрание при разделение на властите и при ясно дефиниране кой какви отговорности носи от тази гледна точка да прави това нещо. И другото нещо е, че дали има формален повод е на второ място. Може би трябва да кажем, че има формален повод, тъй като в рамките на един ден Министерството на финансите похарчи 2,2 милиарда. Тоест, повод за вас има? Повод има, естествено, за един ден 2,2 милиарда. Друг е въпросът, че тези 2 милиарда бяха 1,6 милиарда, доколкото знам. Това е, между другото, по публикации, не съм гледал точно трансферите, но е по публикации в мените. Позовавам се на това нещо. 1,6 милиарда за топлофикация, тези средства, които трябваше да бъдат покрити. 400 милиона са били за Софийска община. А ако е... това така, това вече е повод за малък скандал. Първо, защото само по себе си тези средства за общините, които като инвестиционна програма трябваше да бъдат направени. До сега, в моя опит, никога не съм се сблъскал на някой да преведеш средствията за бъдещо събитие изцяло. Тоест, аванс от 400 милиона, ако са преведени на Софийска община, е, според мен, абсолютно скандално, тъй като става въпрос за инвестиционна програма, която е за 3 години. Доставим, че силно се съмнявам, че Софийска община е готова с каквито и проекти, които в момента да бъдат одобрени. Всъщност, как са съгласувани тези проекти и така нататък. Тоест, явно финансовия министър, защото това не е Министерство на финансите, а финансовия министър е дал повод на Народното събрание да реагират по някакъв начин. Но пък и дори да има такъв формален повод, аз не смятам лично, че Народното събрание трябваше да прави това нещо. Професоре, вие какво мислите? Има ли повод, има ли основания и изобщо правомощия Народното събрание да го направи? Само отварям една скоба и припомням за нашите зрители. Колегите от Медиапул са го позиционирали в своята разработка. Подобно решение прилича на отмъщение от страна на ГЕРБ и ДПС срещу подобна мярка, наложена спрямо правителството на Бойко Борисов в оставка през пролета на 21 година, когато то сдаваше властта. Ами вижте, най-важното, според мен, е доколко разходите в държавния бюджет са в съответствие с приетия държавен бюджет, който официално е прият от Народното събрание и гласуван от Народното събрание. Значи има определени правила, по които се уточняват и които се конкретизират и които се фиксират от Народното събрание по предложение, разбира се, на Министерството на финансите и след обсъждане в Народното събрание, те се приемат и правителството е длъжно да следва тези предписания всичко. Ако има нарушение на тези предписания, тогава тези, които са извършили тези разходи, следва да бъдат санкционирани. Това, което сега Народното събрание прави, по никое време, е нещо като някаква форма, така както аз преценявам, на актуализация на държавния бюджет, но актуализация без следване на определените правила, по които тия неща трябва да се вършат. Защо? Сега моят колега тук спомена, има някакви направени разходи, които изглеждат големи.
Защо изглеждат големи? Защото, примерно, в един ден са толкова или иначе малко по-големи и така нататък. Но господин Дацов казва, че на практика такива плащания не е виждал до сега. Това не е практика за в 3-годишна рамка да даваш... Нека да ви кажа, че обичайната практика в държавния бюджет, и тук моя колега, който е бил заместник министър на финансите, ще ме опровергае или ще ме подкрепи, е в края на годината, например, декември, или да се поемат много съществена част от разходите. Например, сега ще ви кажа, че миналата година някъде 40% от капиталовите разходи са правени в последния месец на годината. 40% от годишните. Сега сме в началото. Моля? Сега сме в началото. Какво значение има кога? Позволите, господин професор, абсолютно прав. Ние имаме одобрен бюджет. Ако тези разходи са в рамките на одобрените от бюджет, правомощни на Министерство на финансите и на министъра на финансите през Министерски съвет да определя потока на средствата. Да, но вие стига казахте, да е в рамката. Че едни пари са дадени предварително. Да, формално погледнато, това означава 2,2 милиарда. Действително са много, защото около 6 милиарда е средномесечния разход. Т.е. в един ден да похарчи 2,2 милиарда. В този контекст ви цитирах. Да, да. Иначе, също така професора е прав, че декември месец, само преди няколко, т.е. преди 3 месеца, похарчиха, ако се не лъжа, за един ден 4 милиарда, правейки разплащанията, защото в месец декември приблизително сумата беше към 11 милиарда, която похарчиха. И тези допълнителни плащания, допълнителни 5 милиарда, бяха съсредоточени в 2 дена, в които бяха извършени всички тези допълнителни разплащания, освен традиционните. Тоест, да, има някакъв повод, ако искаш да се заядеш и да се хванеш. Но Министерство на финансите е действало в правомощията си, в рамките, макар че повдига въпроси по какъв начин точно са взети решенията, какви процедури. Нарушени ли са правилата изобщо или не? Закона не е нарушен. Правилата... От друга страна, от страна на Народното събрание, мисля, че има проблем, защото изрично закона казва, че промени в бюджета и самия бюджет могат да бъде внасян само от изпълнителната власт. Добре. Ще има нарушение на правилата. Примерно, ако... На закона има ли, според вас? Няма. Вижте, аз не съм юрист. Нали? В юридическата терминология и там подробностите не мога да се оправя много, но това, което правя, е следа изпълнението на държавния бюджет и въобще свързаните с разхода и с прихода на пари. Това, което държавния бюджет прави сега и което следя, е категорично така повишение на приходната част на държавния бюджет, и то равномерно повишение на приходната част, примерно в рамките на около 5 до 7% на годишна база, което преди не се е случвало, сега се случва. Нали? Въпреки че брутният вътрешен продукт е някакъв мижев процент, което е положително и то се чувства. А същевременно разходната част за последните политически статистически данни за февруари, виждам, че има дори и намаление. Сега не знам за месец март как изглеждат нещата, но ще има нарушение на държавния бюджет. Примерно, ако министъра на финансите реши да си купи някакъв самолет, който не е предвиден в бюджета да се купува, да се направи такъв разход. Но такова нещо няма. И щом като няма, за мен е лично това, което е станало в Народното събрание, аз го оценявам като своеобразно своеволие. Политическо действие. Като някаква контра. Абе, виж какво сега тие, нали, така правят, ние, дай да им спрем кранчето. А възможно ли наистина това действие да бъде политическо в контекста на предизборната кампания, която всъщност редица политически наблюдатели казват, че вече е започнала? Неформално. Това определено е в контекста на изборите. Абсолютно няма друга причина това нещо да бъде друга направено. Причина не може да се измисли изобщо. Да, или поне не може да се сетиме. Но искам да кажа, че всъщност, извинявам се на професора, но бюджетът от началото на годината има страхотен срив.
Тоест не сте съгласен тук с приходите, не съм съгласен, които... първо, защото данъчните приходи, има едни извънредни разходи, които дойдоха от европейски фондове, те леко кърпят нещата. Иначе данъчните приходи, в сравнение с миналата година, за февруари месец е някъде към минус 180 милиона по-ниско спрямо същия месец на годината. За март месец 164 или 166 милиона също по-ниско приходи спрямо същия период за месец март на миналата година. Тоест, имаме доста съществени проблеми с събираемостта на акцизите или по-ниска икономическа активност, може би, и в същото време ДДС. Така че това, което се случва като злободневна тема в митниците, поне от гледна точка на цифри, е оправдано, защото има много въпроси какво се случва там. В разходната част точно обратното. На месечна база имаме, особено на тези условно постоянни разходи, заплати, социални разходи и пенсии, средно с около 20% увеличение спрямо миналата година. Това беше един фискален трик, който направи министъра на финансите за февруари месец, където фактически върна 1,2 милиарда и нетира разходи на професионален език. Всъщност разходите истинските са с 1,2 милиарда повече в бюджета. И дефицита не е положителен, не е отрицателен, и то в порядъка на около минус 800 милиона за този период. Така че, както виждате, това са не много коректни действия от страна на министъра на финансите, защото това създава заблуда в обществото за истинските резултати. И това са именно тези средства, които бяха прехвърлени в края на миналата година за уж на общините. Сега се върнаха в бюджета. И техниката ще бъде, ние до изразходването на тези средства никога няма да имаме истински бюджет и истински отчет. Защото за всеки един такъв период ние ще трябва да нетираме. На финал сме на нашия разговор. Гледам, че е 10:01. Ще си позволя още една минута да взема от новините, за да ви попитам за тази актуализация на бюджета, която предлага правителството, Денков. Неизбежна ли е тя с оглед всичко, което имаме на масата към днешната? За коя актуализация? Актуализацията на бюджета, която предлага правителството. Аз не съм запознал. И аз не знам. Това ми хареса. Да. Правителството в оставка предложи актуализация на бюджета, която има за цел да обнови списъка с общинските проекти за държавно финансиране. Това е процедура. Не. Това не е актуализация точно на бюджета. Това е част от процедурата, която беше приета с Закона за държавния бюджет. Тя предвижда през определен период списъка, има един списък с проекти за общините, да бъде обновяван. Нали, това трудно може да бъде наречена актуализация. Това апдейт... А там средствата не се ли променят на практика? Се увеличават проектите. Прощавайте, може да ви звучи глупа въпроса, Това е... Как да кажа, такова нещо в бюджетирането няма, което направиха в нашето Народно събрание след този случай. Значи миналата година беше внесен, беше одобрено за 1,2 милиарда трансфер за общините за този тип проекти. Бяха внесени в Народното събрание, беше одобрен списък за 1,8 милиарда. А след това бяха и приети текстове, които отварят свободна вратичката общините да харчат до 4,6 милиарда. Бюджет... Понятието бюджет е съвсем различно от това да имаш отворен чек. Добре. И сега в момента всъщност внасят някакви нови списъци, но ще се харчи до 1,2 милиарда, в зависимост от това кой е готов. Тоест не се променят параметрите, чисто не се променят бюджетните, просто поименния списък добре, се променя. Добре, а иначе актуализация на бюджета допускате ли? Гледам тук различни други ваши колеги и експерти са се изказвали по темата. Пред очите ми е в момента изявление на Любомир Каримански от март месец, че прогнозира, че ще се наложи актуализация, прощавайте, на бюджета за 2024 година. И какво може да наложи всъщност тази актуализация? Ами то е ясно. Сгрешената макроикономическа прогноза на Министерство на финансите от миналата година. Ако си спомняме, Министерство на финансите беше много сигурно, че брутният вътрешен продукт за 2023 година ще бъде над 192 милиарда, пък той излезе, че е приблизително към 184 милиарда. Съответно, прогнозата за брутния вътрешен продукт беше 215 милиарда, ако се не лъжа, а той дори няма да бъде 200 за тази. Тоест, от 15 милиарда, ако сложите ни 30% като съотношение, в края на годината в приходите приблизително при равни други условия липсват 4 милиарда и половина, което се отразява върху разходите. Добре, финални думи от вас, професоре, по темата за евентуална актуализация, неизбежна ли е тя в...
Ами, аз съм доволен от изпълнението на държавния бюджет. Тук, може би, с моя колега гледаме различни числа. Преди да дойда тук, също си направих труда да прегледам. Това е информацията, с която аз разполагам, официалната информация. И това, което гледам, на мене ми допада. И аз мисля, че добре върви изпълнението на бюджет. Тоест, мислите, че няма да се стигна до актуализиране на бюджет? Прекалено е рано още да се говори за... Но за сега нещата ви харесват, как се вижда. Да, защото... Добре, господа. Ами, чухме вашия икономически анализ. Ще проследим как ще се развият събитията. Ще видим как ще преминем и през предсрочните парламентарни избори и европейски такива. И със сигурност ни предстоят живи и здрави още срещи с вас, за да следим в хода на годината как ще вървят и финансите на държавата. Благодаря ви още веднъж. Новините сега, време е 10 часа.